Успешен дебют, честито, за което, с какво успяхте да се наложите в този иначе наглед труден матч? Да, беше труден матч. Различни са обстоятелствата. Не мога да точно да кажа точно за какво стана труден матч. Сигурно са много факторите. Смяна на треньори, освободена игра от противника. Те играха добре. Получи им се и биха хубав сервис. Нашите момчета играха около 50% от възможностите, което, между другото, в такъв етап на изобщо на плейофната серия не е толкова страшно. Това една смяната на треньорите. Успя ли вече да се запознаеш с отбора, все пак си на няколко дни тук и съответно да промениш нещо в твой стил, така да го кажем, в играта? Разбрахме се с отбора, че всяка тренировка тук ще се равнява на месец подготовка по ако е всичко нормално. Така че аз съм вече 3 месеца тук и демек половин сезон вече сме минали. Разбираме се, с момчета няма проблем. Отново да те върна на развитието на матча. Като че ли изпитвахте трудности във всеки един от геймовете в началото, след което после, може би с характер, може би с опит, успявахте да наделяете? Не, до периодиката на геймовете, а до елементите. Не се получаваха някои основни елементи. Пак повтарям, не е болко за умиране. Отбора на Хебер има достатъчно класни създатели, които и да не играят на обичайното си ниво или да не играят толкова добре, побеждават. Това е много хубаво. Аз, примерно, в личен план от години не се е случило да водя отбор, който да не играе толкова добре, пък да побеждава. Това е самочувствие. Загубеният трети гейм, като че ли ядосвам момчетата, след което доста по-сериозно стъпиха в четвъртия и успяха го вземат с по-голяма разлика. Четвъртия гейм пък започна 3-0 за противника. Получиха се някои неща, а може и, разбира се, да има и реакция на състезателите, че вече става страшничко. Евентуално оставане в Хебър, коментирали ли сте и зависили то по някакъв начин от представянето на отбора от тук до края на шампионата, от няколкото ставащи матча? Не. Не зависи от това нещо. Зависи от други фактори. За да повторя, аз избягвам да в последните дни да правя коментари точно с тази цел, за да няма разни хипотези и спекулации. Ще го повториме. Получих оферта от ръководството на Хебър за следващия сезон. Категорично не съм дал отговор, но с оглед на събитията в клуба, здравословното състояние на Драган и така нататък, реших, че мога да се отблагодаря един вид за добрите думи и изобщо доброто отношение към мен от ръководството, като се опитам, разбира се, да им помогна в оставащите няколко седмици. Това е истината. Наистина водиме разговори за следващия сезон, но в момента имаме друг приоритет, да се съсредоточиме тук в игрището. За всички неща, надявам се да има време в следващите седмици. Ти беше човекът, който, така го кажем, държеше волейболния клуб ЦСКА. Сега при едно евентуално преминаване за постоянно в Хебър, какво се случва с ЦСКА и по какъв начин ще продължи съществуването си? Не мога да... Тоест не искам да правя коментари в момента, защото нищо от твоя въпрос не се е случило.